Днес ще познавам всичките европейски знамена. Никога не съм се опитвал да ги науча, т.е. това, което знам, го знам просто от обща култура. Видял съм ги някъде и съм ги запомнил. В момента тук времето показва 52, защото съм го отворил отдавна сайта. Сега ще рефрешна и ще се опитам да ги познавам всички тези знамена, колкото се може по-бързо, разбира се. Така, и сега тук ще ни покажа ето Словакия. Сега, Словакия, Сърбия и Словения са горе-долу еднакви знамена, но ето това е словашкото с кръста. Montenegro, После ще ви обясня разликата с другите знамена, с Словения и Сърбия. Черна гора... Така по спомен, не мога да сета всъщност. Но като го вие, това е, да. Kosovo, Косово... това е Косово. Sweden, Швеция... Denmark, Дания къде? Ето е Дания. Те са еднакви на всичките скандинавски държави, са им еднакви знамената с малки графи. Czech Republic, Чехия, къде? Чехия. Ето я. Iceland, Като знамето на Филипините, само че на Филипините има тук едно друго нещо. Исландия. Ето я. Cyprus, Кипър е с едно жълтичко. Ето го. Andorra, Андора, между другото. Това. Това трябва да е. Не, това е. Това е Монако ли е? Тук малко съм... Тук съм прецакан. Андора не съм сигурен. Андора е една много малка държава. Това е Сан Марино, мисля, че. Или това пък е Монако. Не, това е Ватикана. Малко. Що ми ги изписва? Това е тъпо, че ми ги изписва. Окей, тук може да съм... Може да съм прецакан всъщност. Добре, това е Ватикана, това го знам. Това пък... това е Лихтенщайн. Това е Сан Марино. Сан Марино, да. То ми го показва. Estonia, Добре, това не го знаех. Тъпото, че ми ги показва, но обаче аз вече ги забравих. Belgium, Белгия. Няма виждам Белгия. Къде е Белгия, бе? Няма я. Ето я. Те Malta, отдолу някакси не ги виждам. Малта е... Това е Slovenia, Словения, сега ще я покажа Словения. Тя има една планинка. Ето я. Ето я планинката тук на Словения. San Marino, Сан Марино е това. Austria, Австрия. Bosnia and Herzegovina, Italy, Това е Monaco, Монако. Монако е като на Полша и на Индонезия. Все ги бъркам обаче. Това е на Монако, защото е по-мъничко. Ireland, Това е на Полша. Ирландия... Къде е? Ето е Ирландия. Ukraine, Romania, Luxembourg, Люксембург е като на... това е на... United Kingdom, това е на Холандия, те са еднакви. UK. Germany, Германия. Lithuania, Литва... Чакайте сега. Това мисля, че беше да, ето я. Това е Литва. Bulgaria, България. Croatia, Хърватия. Ето я. Greece, Гърция. Belarus, Беларус е това. Latvia, Кое? Латвия. Poland, Това е France, Това е Moldova, Молдова е ето това, той е като на... Vatican City State, Portugal, Serbia, Как мога да изключа този гаден глас, който ме надвиква сигурно? Сърбия... Къде си Сърбия? Liechtenstein, Лихтенщайн е... ето. Netherlands, Hungary, Russia, Spain, Switzerland, Norway, Finland, North Macedonia, Albania, И Албания. 94%, т.е. всъщност аз бърках само една държава и това беше Малта. Време 4.26. Добре, мога и по-бързо, със сигурност мога по-бързо, нали? Но се опитвам и да ви обясня някакви неща. Ако искате, пробвайте вие, напишете долу в коментарите вие за колко време сте го направили, дали сте познали всички. И може да пишете също така какво още да пробвам такива подобни географски игри с знамена, столици и така нататък.